Здравейте, приятели! В днешния видеоурок ще ви представя плъгина Flying Pages и ще ви обясня как той може да оптимизира скоростта на вашия WordPress сайт, подобрявайки я драстично. Преди това обаче, искам да ви помоля да се абонирате за канала на OptiVG в YouTube. По този начин ме стимулирате да качвам нови и безплатни видеоуроци в бъдеще, както и развивам OptiVG като блог. Не забравяйте кликнете на камбанката, за да не пропуснете едно от бъдещите видеа, които ще кача. Благодаря ви изключително много за подкрепата, а сега нека да видим какво представлява плъгина Flying Pages. От неговото описание в WordPress.org виждаме, че това е един миниатюрен JavaScript код, който е с размер около 1 килобайт. Той изчаква браузъра да стане idle, това означава, че той не приема никакви други заявки. Вследствие на което засича всички страници в текущия viewport, т.е. страница, на която се намирате в момента, и ги зарежда предварително. По този начин, преди посетителя да е кликнал на дадената страница, която е засечена, тя вече всъщност ще бъде с заредено съдържание и ще му се отвори изключително бързо. Няма да има нужда от чакане. Това е целият смисъл на плъгина. Като виждате, той има няколко възможности. Може да презарежда страниците в вьюпорта, които са детектнати. Може да презарежда страници при движение на мишката отгоре им. Всичко това е налично от настройките. Можете да лимитирате броя на прилодове за секунда. Можете да спрете прилодването, ако засечете, че сървъра, на който е вашия сайт, е заед. По този начин няма да го пренатоварите. Също така, този плъгин може да се съобрази със скоростта на връзката на посетителите. Ако тя е примерно прекалено бавна, няма да има прилод в този случай, за да няма допълнително забавене при тази бавна връзка за този посетител и така да се намали неговия user experience. Всичко това е налично само в 1 килобайт JavaScript код. И нека да видим как всъщност това се случва. Както виждате, плъгинът вече е инсталиран, но не е активиран. Сега в отделен инкогнито таб, за Firefox това е Ctrl-Shift-P, ще отворя нашия тестови сайт. Натискаме F12, за да получа Network таба и точно тук ще следим какви заявки се случват в момента, когато плъгинът не е активиран. В вьюпорта, който съм намира в момента, няма зареден сайт. Сега изписвам в адрес бара testsite.log, както же дори не съм логнат, и получихме всички заявки, които се изпълниха при зареждане на тестовата страница. Както виждате, това, което предимно се зарежда, са изображения, CSS за шрифтове и за оформление на темата, разни скриптове и в общи линии root страницата, на която се намираме в момента, като документ. Нищо друго от останалите страници не се е заредило. Под останалите страници разбирам тази политика за поверителност, примерна страница и, разбира се, категория страницата, случая, която ще води към без категория страницата, която е създадена. Тези неща не са заредени. Сега ще затворя този инкогнито таб или Private Browsing таб, както е характерно да се нарича за Firefox, и ще активирам плъгина. След което ще отида на неговите настройки. Те са налични от под менюто настройки, Flying Pages. Реално погледнато, може да оставите настройките по подразбиране. Те са препоръчителни, но виждате какво може да промените. Можете да промените времето за забавяне на прилода. По принцип, то е 0 секунди. Това е препоръчителният период. В момента, в който браузъра се стане idle, веднага след това, без никакво забавяне, започва прилод операцията. Може да намалите броя на максималните реквести за секунда, по подразбираните са 3. Може да сложите прилод да бъде само на mouse hover. Какво ще рече това? Ако посетителя мине с мишката над даден линк от вашето меню, примерно, което води към дадена страница, едва тогава тази страница ще бъде прилодната. По подразбиране това е изключено. Може да работи с дилея за mouse hover, по подразбиране той е 50 милисекунди. И тук да добавите списък от ключови думи, които да бъдат игнорирани. И по този начин те няма да бъдат прилоднати. Както виждате, акцентира се основно на важни страници от сорта на WP Admin, WP Login PHP, разбира се, Cart Page или Add to Cart Page, които са характерни за WooCommerce, ако използвате WooCommerce. Може да добавите също така и забрана за прилод на изображения, както виждате, и всякакви други ключови думи, които желаете да игнорирате, може да ги добавите тук. Този плъгин може да бъде забранен за логнатите администратори, това е настройката по подразбиране. Нека да видим Compatibility таба. Compatibility таба прави проверка дали има SSL на сайта и съответно дали има проверка за кеш контрол. Как в случая на нашия тестови сайт е минал тези две проверки. FAQ страницата ви дава малко информация как точно работи плъгина, това ще ви оставя да си проучите сами. А Optimize More таба ви предоставя други плъгини от този девелопър, на които ще се спрем, надявам се, в бъдещи видеоуроци.
За сега това е всичко, което правим. Няма да кликваме на бутона Save Change, защото не сме направили никакви промени, но ви напомням, че всяка една промяна на Settings страницата трябва да бъде запазена с Save Changes. След като това вече е на лице, отваряме Ctrl-Shift-P, отваряме отново F12, това се прави с цел, за да не сме логнати и да няма никакъв кешинг. Както знаете, правят или инкогнито табовете на всеки един браузър, все едно не възприема заредения кеш до момента, все едно отваряме страницата за първи път. Изписваме Test Site Log и какви са разликите спрямо преди. Както виждате, вече имаме заредена политика на поверителност, имаме заредена примерна страница с грешка 404, защото линкът е наличен в менюто, но няма такава страница на практика, затова имаме тази грешка, но ако страницата беше публикувана, това ще да бъде също 200 ОК. Имаме 200 ОК за категорията без категория. Това, което не е приводнато, е Post Type Здравей свят, но то не беше наличен в настройките, не са приводнати и разни картинки, не че има налични в момента такива. Заредена е само логото на WordPress, което е в случая фавиконата на нашия сайт и то трябва да бъде заредено по принцип, без този плагин да бъде наличен. Сега ще отворя Здравей свят и както виждате, в момента в който браузъра стана idle се зареди root страницата, политика за поверителност и примерна страница. Отварям без категория. Изчакваме малко и както видяхте, без никакво забавяне, в момента в който браузър спря да приема други заявки, отново се зареди root страницата, политика за поверителност и примерна страница. На практика това е всичко по този видео урок, приятели. Ако имате каквито идеи въпроси, не се колебайте да ги отправите по един от начините представен страница за контакт на OTBG. Също така може да оставите коментар под това видео, независимо дали го гледате в YouTube, градено в блога или в Facebook групата за видео уроци, която съм създал. Линк към нея ще имам в описанието на видео урока, ако го гледате в YouTube. Благодаря ви, приятели, и до нови срещи!